темата с водната криза, която заплашва Бургас и Южното Черноморие. Тя продължава да бъде на дневен ред. Миналата седмица стана ясно, че до 20 февруари трябва да бъде изграден тръбопровод от два язовира в региона, които да пълнят питейния Камчия. Кога ще започне полагането на този тръбопровод, ще разберем сега от Давид Сукнаров. Добро утро! Добро утро! Язовирите Порой и Ахелой, които до сега са служили единствено за напояване на земеделски земи, са единственото спасение от водна криза в Бургас и Южното Черноморие. С тръбопровод те трябва да бъдат свързани към мрежата на ВИК Бургас и тяхната вода да се използва за питейни нужди. Това коментира и вчера в ефира на БНТ екоминистърът Емил Димитров, който пък прехвърли топката в ръцете на областният управител на Бургас, който от своя страна трябвало да обяви извънредно положение, за да стартират дейностите по полагане на тръбопровода. За какво извънредно положение става въпрос и кога ще бъде обявено такова, питам сега областният управител господин Вълчо Чолаков. Добро утро! Добро утро! По закона за защита от бедствията има форма, която в случай на бедствено положение областният щаб взема такова решение. Областният управител с заповед обявява или цялостно бедствено положение за областта, или за частично на нейната територия. В конкретния случай става въпрос за две общини, Несебър и Поморе, на територията на които се намират съоръженията, които следва да бъдат изработени. Законът предвижда, че в случай на обявено бедствено положение, строително-монтажните работи следва да бъдат извършвани незабавно. Това е правният термин. Обръщам внимание, че и към настоящия момент по реда на закона за обществените поръчки съществува такъв ред за възлагане пряко на изпълнител на такива дейности. В момента юристите на областна администрация Бургас, които смеят да твърдят, че са много добри професионалисти, както юристи на ВИК, обсъждаме варианта кой е най-удачен, за да бъдат максимално съкратени сроковете. Знаете, в сряда се очаква решение на Министерски съвет, с което управлението на двата язовира да бъде предоставено на областна администрация Бургас, след което незабавно свикваме общо събрание на ВИК асоциацията и по реда на закона за водите предоставяме в експлоатация и за стопанисване двата язовира на ВИК Бургас. Информацията ми е, че ВИК Бургас ще бъде финансирано за извършване на всички тези строително-монтажни дейности. Към настоящия момент приключват съгласуването на парцеларните планове, които са за двете трасета на тръбопроводите на териториите на община Несебър и Поморе, така че в много кратки срокове ще започне изпълнението и на тези трасета, като междувременно след предоставяне стопанисването и експлоатацията на язовирите на ВИК Бургас ще започне забавно изпълнението на СМР-тата по отстраняване на нередности по двете язовирни стени и ремонтите, които са необходими за извършване. Това ли е единствения вариант за започване на полагането на тръбата с обявяването на такова положение? Това ли е единствения вариант? Обсъждаме в момента варианти, ги обмисляме. Бедственото положение е един от двата възможни варианта. Така са постъпили колегите в Перник, когато са решавали проблема. Смятате ли, че срокът до 20 февруари, който е поставен да бъде готова тази мрежа, ще бъде спазен? Мога да дам обещание, че максимално бързо ще бъдат извършени всички процедури, които зависят от областна администрация Бургас, както между другото винаги до сега се е случвало. Ще бъде изпълнен закона, а за конкретен срок ми е трудно да се ангажирам. Това количество вода, което има в двата язовира Порой и Ахелой, те пък доколко ще стигнат, колко количество има в тях в момента? По информация на ВИК Бургаса и на МЗХ, към настоящия момент вода има в язовир Порой за около 2 месеца, но обръщам внимание, че все пак ремонти на язовирни стени, на изпускатели и допълнителни строително-монтажни работи се извършват именно когато язовира е празен, за да могат да бъдат извършени тези дейности качествено. Все пак предстои зимния сезон, а топенето на снеговете е на пролет. Очакваме след като извършим ремонта, да бъдат напълнени язовирите. Те са все пак резервни такива за водоснабдяване. На този фон да ви попитам, какво лято ще очакваме относно водата? Спокойно ли ще бъде? Ще има ли вода през летния сезон?
Очаквам нашите действия да подпомогнат резерва от водни запаси на територията на Бургаска област и да изкараме едно спокойно лято. А и не само това. Добре, благодаря ви. Чухте, че се прави всичко възможно в най-скоро време да започне полагането на този тръбопровод. А евентуално снеговете, които се очакват през следващите седмици, биха помогнали язовирите да започнат да се пълнят. Благодаря ти, Давид. Продължават и дебатите около това, трябва или не трябва да се обявява извънредно положение и защо, но какво решение ще бъде взето? Продължаваме да следим тази тема.